Точно на ръба на шамара са ми, както се казва. На ръба на шамара ми бягат. Ако искате най-новите игри, яка гейминг периферия, книги, мърч, както и още много други продукти, купете ги от ozone.bg с промокода Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ми. Благодаря. Здравейте, приятели, аз съм Слави, а вие сте с нов епизод на Brawl Stars и днес ще правим тримата шамари от запаса. Сега, ако се чуете какви са тези шамари, за какво става въпрос, това са бролерите с бърз рейндж, които раздават шамари ето така, освен Биби, която раздава бухалки ето така, по същия принцип. Това е тема, предложена от вас в коментарите на предходен епизод, затова ако искате да видите тримата от запаса еди какви си, пишете също по едно коментарче долу да видим, може ли да го направим, интересен е. Сега, определено това е един от най-креативните до момента, смисъл от тримата шамари от запаса. Ще видим колко добре ще се комбинира, това е съвсем отделен въпрос, но ще го тестваме. Тариуса и Лудаки са на линия, след малко ви включваме слушалките и почваме. Но преди това, още едно проучване. Втори епизод правим 19 към 9, като днес съм напомпал още повече битрейта и качеството трябва да е просто масълце. Затова ще се радвам да пишете в коментарите, харесва ли ви така или искате да върнем повече 16 към 9-ката. Все още проучвам, защото в момента е максималното качество над Full HD на тази игра. В смисъл, няма по-добро качество в YouTube на тази игра в момента, гарантирам ви го. Може би от таблет, но резолюцията е 4 към 3, която е... кофти. Така, айде да ги включваме и да почваме да раздаваме шамари, да видим за какво става въпрос. Вие може да подкрепите си можете лайк още при началото на епизод, защото съм сигурен, че не знам всъщност какво ще е, дали ще намачкате или ще бием. И така, момчета от запаса вече на линия, кажете едно здравей на драгите зрители. Здрасти. Сега. Здрасти. Сега, ще раздаваме ли шамари или наша ни раздава шамари? Сега ще разберем. Между другото, тествахме комбинацията, няма да ви лъжа, защото е изключително странна. Имахме победи, имахме загуби, но си изградихме някаква тактика, която може би ще работи. Аз го пропуснах. Чакай, че да бягаме. Аз се разговорих малко. Изработиха ма мене. На Бибито на Тариуса е 7-ми левел. Е, да. Шелето ми тегли два куршума бързи. Мене морца, тук ми тегли ни шамари. Сега, кофтито на тая комбинация е, че... О, как умина! Когато Биби прасне шамара на някой, го праща на Хънда Мънда в Дивия и ние не можем да го докопаме с нашия нисък къс рейндж. На Хънда Мънда в Дивия. Да. Чай, че този го удари напред, той отиде зад мене. Добре. Това са плодиски лафове, ти не ги знаеш Хънда Мънда. На тая Шели просто на разцепи, човек. Чакай да пускам абилицу да ходя да ги късам. А, така. Е, върна ма назад. За малко да ги взема. И двамата. Близко беше. И така направо, ма... Сега, избутайте ги отляво надясно да им скоча. И това са. Ама мен направо ма щупиха. Е, тръгна да бяга. Шели срещу близък рейндж герой. Става. Давай! Убия! Браво е! О, убиха! Браво е. Ама, удаха с... Взимай, бягай! Взимай, бягай! Те убиха, ма. Морти се има много, 9. Ей, избяга ми! Да. Избяга ми и няма абилити. Шерито ми лепна един. То много бяга, то няма фащане, то. Гоненица. Знам, особено ние с тия близкобойните, знаеш кога ще го фаним. Тримата от шамари, тримата от шамари, тримата от шамари от запаса. Трудна работа, дай да видим някой друг ивент. Искате ли да пробваме баунти? Ти ще е забавно при положение, че този баунти точно е за рейндж героя, ама айде един кой ще стане. Това са експерименти. Плана е следния. Притискаме ги в базата и ги убиваме там. Да, давайте преса още от началото преса. Да ги шамаросаме и те ще се стреснат. И само си ги дебнем. Ох, Спайк. Майко! Ще боли. Сега ще ги оправим. Само няма да се плашите. Лека по лека. Аз не се плаша, ама. Оп! Оп, браво, оп, браво, аз настъпвам от тази страна. Го. Чак, че съм много. Оп, взех го, ама мазеха. Биби? Гръмнаха ли ти бибите? Направо ми гръмнаха всичко. Ахаха.
Опа, взе го. Пускаме абилити. Правим спайка. Не. И спайка почти го стигнах и... Лудак искаре от тяща ме. Просто спайка е. Чай, че така работа много се работа. Ай, няма как. Трябва да сме тримата и да ги натискаме. Няма друг начин. Ми, ай. 19 на 11, 54 секунди. Изчакайте да се съберем. Е, направо мазрик. А-ха-ха. Само да събера за... Един път трябва да ударя да събера за балонче. Чакай, че аз не мога да излезна, те направо. Удари ли? Не. Е, стига бе, само за един удар. Тая карта изобщо не е за... Къде ни мърдаше? Тая карта още не е за близък бой. Удах си да се грам спам да отдаш някой. Ай, стига бе, човек, не става. Добре, аз имам чувство, че на Сич може да се получиш нещата. Защо? О, бих спайка! Браво! Ама... Ама? Не, какво си мислим ние с тая карта? Не знам, оптимист. Направо на разцепът от чамара. Ай, пробваме си, че там може да ни излезе късмет. Съмнявам, ама хубай да пробвам. Добре. Трябва малко да бутнем купия и да мога да ни се падат по-лесно. Ай, сега ги правим. Ебе, целта ти е да ма пратиш по 6000. Ми, ти нещо много напред, не. Ти нон-стоп играеш, бе. А, не е вярно. Чакай сега, сега. Начи го. А, е така, пращай ми ги на мен. Добре. Ааа, дръпнаха ма! Ох! Убил го. Няма страшно. Дръпна ма, ма умря. Аз събирам болчета. Избягвам ракети. Тов бог, защо е левел 10? Е, хвана ма. Давай. Удаки сти си. Беше Удакс. Е, сега ги правим. Ай, на колко малко го оставих. Избягаме. Удакс, какъв беше то скок, бе, човек? Ау. Чакай да видя поне заредих ли абилити. Да. Чакайте да застана на пътя им и... Чакай, изчакай бота да влезе в този... Ох, аз ги шибнах и тримата, обаче... Не, взехме. Добре, направихме ги. Добре, убей ги и тримата. Айде сега, давайте да си завземем центъра и да си направим прикритие тук. Удакис, къде си, бе? Удакис, къде си? Добре, натиснахме ги малко. Кога натиснахме на мен мачипка? Между другото, тук наистина Джина цепи. Да, на този мап. На не, който гледай, да е мап, между другото, човек. Джина точно на ръба на шамара са ми, както се казва. На ръба на шамара ми бягат. Сега какво, тай ли сме? Не. А, да. Бяхме тай. Тоджин. Те сега като отвориха картата съвсем никакви на няма. Ми, точно зато и Сиджа не е много хубав. Е, пак избяга, бе. Гледай го и взе другото тако. Е, гати на халния Карл. Мале, те ще дойдат с някакъв бот брутален. А, викнем. Да, не бе. Мале. Честно, тримата шамари от запаса изобщо не работи, момчета. Дайте някакви други предложения долу в коментарите. Някаква комбинация от бролери, която поне малко да сработи. То, виж какво чудо е тука. Имаш едно тримата роботи от запаса. Ми, правим го него, то по... Няма, направо ми... Разбиха мозъка.
Няма, няма шанс, ще ни вземат. А, оцеляхме! Добре. Да, и Last Siege, дай поне този да го вземем и направо да ги спръскам. В смисъл, вземем ли някой хубав бот, пускам абилитито и ги приключвам. Мен ме приключиха в движение. Ей, то е много дълъг рейндж, че са му направили на тъпата кирка, бе. Олдакис, събирай ултимейти да чупиш стената им там, да може да атакуваме. Да, аз да влезна... На работа ли да може да мине? Да им сипвам. Да. Раздай шамар там. Само не дей спуска супер, ако събереш такъв. Събрали? Олдакис, жив ли се? Абе, давай още малко. Добре, събрах. Да, чуваме. Сега, 19. Давайте след тоя. Само гледай, не умреш. Убивайте, бе, не ме убивайте, бе. Гледай го това Карл на халника. Това е най-нахалният Карл, който съм играл. Айде да ходим. Давай, давай. Чупи ли нещо там? Бота е на 23%. Взимаме го, взимаме го. Айде, правим ги, правим ги. Не! Правим ги. 2% направим. Айде. Бихме ги. Браво, е. Най-накрая. Тримата шамари от запаса до победата. Тос, Брок беше левел 10 неговата сметка. Ние нямаме 10 левел. Не. С кое искате да се пробваме? Джим Грапли? Ние сме ефтини шамари. Хубай, да, Джим Грап. Там най-голям шанс имахме, май. На Баунти нямаме никакъв шанс. Сигурно. 100%. Не, че и на Джема, ни на... Чупха го. Джема, сега тактиката е аз съм отстрани и ти ми ги пращаш. Аз си ги пращам, а те пак са Шели и Мортис. Правим ги. Да, направо ме направиха. И мен. Чакай сега, той ударил. Ай, Удак изправеше. Чакай ме. Свърши. Как се вози на... Ох. Не, така не, аз ставам момчета. Давайте тримата. Добре. Да. Ама нали знаеш кой ще стане, ако ще е ли на лутни и тримата? Няма да на такова. Давайте лека полека да ги настъпим те. Опитвам се, ама то шелето там направо ма настъпва от всякъде. Ей, ей! О, спасих се. Ох! Мале, касапница. Ще си правят базик с нас, бе. Той дойде да се изстреля от нашия трамплин. Дарил се, стягай се. Опитвам се. Значи това мортище, ма така да ме дразни това бролерче, че наистина. Това ми е най-противният бролер, честно ви го казвам. Особено е такъв пиклю, където бяга само и не идва да се бие. Къса нервички. Еми то също трима мелета, какво да прави друго, освен да бяга. Няма, ще дойде се бие като мъж. Ние как ходим се бием? Като мъж. Морти си мъж. 400 купи съм назад. Не, буквално. Чекай, не работи. Буквално 40. Сега, искам да прекратим мъчението ни и да ви кажа, че комбинацията тримата шамари от запаса не работи. В смисъл, давайте други идеи долу в коментарите, нещо където да сработи. Ето ги бролерите, разгледайте, харесайте си, тримата роботи от запаса ли, тримата извънземни от запаса ли. Квото ви харесва, давайте предложение. Какви извънземни има? Кво? Какви извънземни има? Спайк да не е земен, бе. Както с който фърля бодли. Или кой да е земен? Добре. Приема се. Да. Или повелителката на мечките. Ай, тя е извън. И то май само Спайк е извънземен. Другите са роботи. Джина излязла от нечия лампа. Да, Джина, да, и Покото. Покото и той малко не ми прилича на много земен. Той и Франка малко. Те всичките ти изчаткали. Добре, да, това е, скъпи приятели. Надявам се този епизод, макар и да наспукаха от шамари, в смисъл, ние сме уж тримата шамари от запаса, пък те нарасцепиха от шамари, но както и да, както и да. Надявам се този епизод да ви е харесал и ако е така, може да правите един лайк. Не забравяйте да дадете своята идея долу и да коментирате дали ви харесва 19:9, макс резолюция и качеството, как стои и изглежда всичко. Според мен е доста гладко, доста готино, но ако вие кажете, ще се върне на 16:9. Та това е, какво друго забравяйте да кажа, да?
естествено да се абонирате за канала с камбанка, да не вземем да изпуснем някой следващ епизод на тримата от запаса или нещо друго готино. Сега отиваме да снимаме една друга игра. Ай, това е тя обаче, не казваме. Момчета, кажете едно чао на директи зрители. Чао, чао. Чао, чао. Bye.